Това видео достига до вас благодарение на Панорама от NM Genomics. Панорама е един от най-точните и безопасни неинвазивни пренатални тестове за установяване на най-честите генетични аномалии при бебето още от най-ранна бременност. Защото вашите гени са важни за вас. Научете повече на nipt.bg. Сега една апгрейдната от Самуил Петканов версия на една позната приказка. Пренатален Петко. В едно уютно жилище, малко подир широкия център, в посока Пловдив, на 4-ти етаж, с гледка към парка, разбира се с подово отопление, седели една млада жена и нейната свекърва. Съпругът на младата и син на свекървата бил на работа, въпреки че можел да избере хоум офис и да си е от тях, но както и да е. Младата жена била бремена в 6-та гестационна седмица, свекърва и не била бремена. Денят бил делничен, небето облачно, но за сметка на това интернетът бил стабилно разпръснат в стаите и помещенията на жилището им. Мале, попитала жената, докато разглеждала онлайн магазин за бебешки матраци. Ами ако е момче, как ще го кръстим? Петко, казала свекървата, без въобще да се замисля. Хем традиционно, хем хубава вибрация на името. Не като тия завъртяни чужди модернизми, де те срам да си го повикаш. Все едно е някакво холивудчанче. Добре. А къде ще го сложим да спи? Ами въгъла е там на спалнята ще го сложим. Ми да, там ще наредим люлката, ще има проектор с звезди, бял шум, органичен балдахин. И ръчно изплетен мечок с механизъм да пее, тя да ти им дърпаш връвката, сещаш ли се? Жената замълчала, продължила да мисли, вдигнала поглед към рафта над мястото, където ще е люлката. Ами ако падне лаптопа? Или вазата се търкулне? Да, те не падат просто така, ама все пак риска не е нулев. Еми ще го удари, да, казала с практичен глас свекървата. А ние няма да чакаме да падне, не, нали? Ние затова сме хора, да мислим предварително. Ще опънем над бебето мрежа, като в автокъща, дед ги пазят от градушката. Настанало мълчание. Жената решила да се разсее малко с движение, но бързо след началото на упражненията си натиснала бутона паузе на йогата за бъдещи майки. Сълзи потекли по бузите й. Майко, аз просто си го представих. Ако го удари, ако го нарани, ако го претрепе, аз как ще живея, бе, майко? Въобще от тук наседне, аз какво правя? Но успокой се, бе, че бе, разстроила се и свекървата, между другото. Дай, виж сега, отца си го оплачем. Да ни се махне просто това от главата, бе, да ни олекне то. Дет се вика, не знам и какво, друго може още да излезе. Еми да, то сега има тестове, нали знаеш, за всичко, за генетика, за хромозоми, за сърдечна честота, интелектуален риск, вероятно за аутизъм, за музикален слух, дали ще рита футбол с десния крак или ще се случи от тия особените, ексцентричните, как им викаха, бе? Вратари, точно така. Еми да, татко му има все пак спортен ген, виж му пръстците. Като твоите са, майко. Ох, и умно ще бъде, и добро ще бъде. Ох, само дано нещо не му падне на главата на Петко. Рекла тя, галяйки нежно корема си. Ами ако не е, прошепнала свекървата. Ами ако не е добро дете. И така, двете жени се разплакали, притиснали се една в друга. Едната от тревога, другата от любов. А отвън светът си вървял с всичките си малки и големи беди, с плодове внесени от далечни континенти в пазарските си торби и чудесата на колективната технологична мисъл в джобовете си. А още неродения Петко там си бълбукал в майчината утроба милинкия, разбивал си органчетата и въобще не подозирал, че вече е тема на драматична консултация. Вечерта се прибрал мъжът, отворил вратата, подушил в търсене на тизър. Какво ще вечеря, но чул само дамските хлипания. Какво става тук, бе? Разказали за Петко, за люлката, за лаптопа, вазата, за тестовете, за страхове, за бъдеща. Всичко му разказали. Мъжът седнал, погледнал, въздъхнал дълбоко и рекал: луди сте. Това е ясно, категорично не го оспорваме, луди сте. Но сте си мои. А Петко, ако ще го има такъв какъвто е. С или без таланти и умения, само да не го обявим за провален още преди да се е родил. Ще му правим изследвания, ще го засипем с обиш и грижи и ще излизаме в събота да ритаме топка, ако му се рита топка. И ще го пазим, да не му паднат някакви неща на главата, даже ако искате, мога да му сложим и каска вкъщи да си ходи с нея, окей? Тогава, за първи път от часове всички се усмихнали. И даже свекървата допълнила. Вижте сега, поне да разберем след 2-3 седмици какъв ще е пола, защото ако е момиченце, много ще е тъпо да се казва Петко, а? Всички се разсмяли. Разсмяли се диво,
от облегчение, поръчали си храна. За бременната не и суши, разбира се, нещо кисели краставички, ако може. И зачакали Петко. Зачакали го с оптимизъм. Но умерен оптимизъм и здравословни притеснения. Защото знаели поуката от старата приказка. И не искали да си вгорчават живота, след като има начин да се поуспокоят.